Здравейте и добре дошли в пак нов клип на PC конфигурации. Така, значи да обясня, не съм спрял да снимам геймплей, просто ме кефи да качвам PC конфигурации. Да, аз съм Ксерото. Ксеро. Сега ще направим конфигурацията от 800 лева на AMD, която се получи до някъде добра, някъде и зле, като процесор, защото AMD процесор, no hate, please, no hate. Така, като процесора е AMD Athlon X4800 X4840 на 4-ядрен, почти 4 ГГц на 4 МБ кеш, 95 волта. И ако искате, но това е повече с... ако ще купувате този процесор, само за още 60 лева, можете да вземете такъв кулер, който да може да ви предпази процесора от умиране, защото едва ли, ако ще натоварвате този процесор без нормалния охладител, по-добре ви препоръчвам да вземете нов охладител. Така, консумация 65 волта, там пише 95, както да е, най-много 95 най-сигурно. Поддържат Turbo Core 3.0 Technology, другия FM2+, 4 физически, 4 логически, Kaveri, 28 нанометра. Като пак видеокарта сложих Sapphire Radeon RX 460, която, както бях ви показал в предишни клипове, тази видеокарта се представя мега добре в игрите. Ако ще видите как се представят другите игри. 2 ГБ, 128 битова, 75 волта, 400 ватова, само че при нас е пак май 400, но да, 400 е. При нас е 400 ватова захранването. DisplayPort, SLI, Crossfire поддържа. Като твърд диск съм сложил Seagate Barracuda 1 терабайт, 7200 RPM. Да, 1 терабайт, 64 мегабайта кеш, поддържане вътрешен трансфер 156 мегабайта в секунда, инсталиран капацитет кеш памет 64, максимален капацитет на сектори 4096 мегабита, като дъно, защото сега го забравих да насоча за усети, съм сложил ASRock FM2 A68M HD+, едно хубаво дъно за малко паря. Става ето с процесор, само че не е този процесор, който съм намерил, е друг. Ето го, FM2. Има HDMI, DVI има, Wi-Fi няма, Bluetooth, USB Type-C няма, DisplayPort няма, HDMI, RJ95, 45 LAN, такива 4 USB 2.0, 2 USB 3.0, много хубаво дъно, според мен. Като RAM памет съм сложил Kingston HyperX Fury Black Series, като вчерашната 4 ГБ са предостатъчни, за някои игри по-леки, които да могат да се играят. Ако искате, можете да се добавите повече, там ако е за 900 лева, можете да сложите 8 ГБ с нов процесор, може с този процесор да му сложите охладител. 2400 частота, 4 ГБ,
Го нямам какво да кажа за тая. Като кутия съм сложил Sego Tape Racing, едно много хубаво според мен кутия. Sego Tape Racing, what? Май да не са свършили. Тогава ще е много проблем. Sego Tape. Да, тук имаме проблем. Имаме проблем. Май тук изглежда, че няма Sego Tape вече. Затова можете да сложите Sego Tape War Light Black Mini Tower, един USB 3.0, Max брой вентилатор 3, възможност за течно охлаждане за 46 лева, което е много добре. Добавите си, става малко по-скъпичко от 800 лева, но така е просто. Mini ITX става. Мисля, че трябва да стане вътре кутията. Да, вътре трябва да стане кутията. Мисля, че тук е червена така. Червена, поставяне на допълнителен вентилатор. Така, налични вентилатор 2 броя 120. Така. Добре, като захранване съм сложил, тук ще намерим, Photon Hexa плюс 400 вата. Едно хубаво пак supply захранване. Едно много добро, което е на ниска цена, 400 вата, едва ли ще трябва голям, защото видеокартата иска 75, процесор съм искам до 100-200 волта. Ето, идеално. Не 100 волта, 150, най-много, ако натоварите на макс. Но препоръчвам ви, ако ще застоя процесор, моите сложите много видео, много захранване, защото това може да не издържи на 400 вата. Сега изварят на Game Debug. Сега ще покажем една от преди така е смятана игра за най-тежката игра, така прочетах. Metro Last Light е тази на Medium до High. Може да играе на 1080 p. Всичко е показано на 1080 p. И цяло City Skylines Medium настройки, проблема е RAM паметта, затова не може да се играе на High настройки, защото е RAM паметта. Това на Medium може да се играе. Това е с сметка. Grand Theft Auto 5 Medium, от Medium до High някъде там, защото при GTA е следното, там е само Medium, няма Low. Затова може би Medium ще е сигурно до някъде High и до някъде Medium. Да. Някъде Medium, малко High. Проблема пак 4 гигабайта. Може да се играе много. И това са FPS-ите. Добре се представя играта. Tom Clancy Rainbow Six Lockdown. Може да се играе на хай настройки. Това е нормално. Не знам, не съм е чувал тази игра Tom Clancy Rainbow Six. Търсих Six Siege, ама не излезе. Затова търся тази. Тя иска много малко RAM, много слаб процесор, много слаба видеокарта, затова малко. Тук може да се играе на много настройки. Може да се играе на Ultra и там на High. Overwatch се представя на Medium, като положителните са до Ultra някъде трябва да стане. Но по принцип Medium трябва да е. Medium настройки се играе. Ако в случая Medium, малко и Low, може и малко High. Anti-Aliasing не се знае дали ще тръгне. Нали, в Dead всичко е High, там няма какво да говоря. За играта тя иска 2 гигабайта, Core 2 Duo, много слаб процесор, всичко иска много малко. FIFA 17, тук малко стана тъпичко, но
нека да покажа, тук стана проблем с видеокартата, с процесора и с RAM паметта. FIFA 17, като излезе, няма да можете да подкарате този компютър, можете да подкарате на лоу, но ще видите, после ще тествате с тази машина, ако имате същата машина, можете да тествате, но не ви препоръчвам, защото може да се скапи, пък точно като е това Photon Hexa плюс 400 ватовата може и да не издържи. Може и да не издържи много, да не даде много ток и да се мъчи. Затова може и да сложите 500 вата. И особено 1080p не се знае с това захранване как ще издържи 1080p и видеокарта и всичко, но както да е, може на лоу графики да играете без проблем, малко спад FPS, 30 FPS ще играете. Добре, това всичко ще е за епизода на PC конфигурации. Малко по-кратичък епизод, защото не съм подготвил много такова, много гейм дебат. Затова следващия път може да е повече, но смятам, че 12 минутки е идеално за приключване на епизода. Добре, аз бях DJ Xero и ще видим пак, можем да направим пак същата конфигурация. Не същата. Аз бях DJ Xero и до скоро.